Реалности. Днес ще изследваме завладяващия свят на реалностите. Какво представляват, как ни влияят и кои са някои от най-изненадващите реалности на съвременния свят? Нека ги открием заедно. Първо, нека разграничим физическата реалност от възприеманата реалност. Физическата реалност включва всичко, което можем обективно да измерим и наблюдаваме – гравитацията, законите на физиката и т.н. Но възприеманата реалност е как интерпретираме света чрез нашите сетива и личен опит. Тази интерпретация може да варира значително между различните хора. С напредъка на технологиите създадохме нови реалности. Виртуалната реалност, VR, ни позволява да се потопим в напълно цифрови светове, докато разширената реалност, AR, наслагва цифрова информация върху нашата реална среда. Тези технологии революционизират индустрии като видеоигрите, образованието и медицината. Социалните и културните реалности са колективни конструкции, които влияят върху начина, по който живеем и се свързваме помежду си. Например, социалните норми, традиции и вярвания са част от тези реалности. Те могат да се променят с времето и да варират значително между различните култури и общества. Нека разгледаме някои завладяващи и понякога тревожни реалности на съвременния свят. Климатични промени, реалността на нашето въздействие върху планетата и как реагираме на това. Дигитална икономика, как интернет и изкуственият интелект трансформират икономиката. Социално неравенство, реалностите на богатството и бедността в различни части на света. Както видяхме, реалността има много аспекти и е по-сложна, отколкото изглежда на пръв поглед. Разбирането на тези различни реалности ни помага да се ориентираме по-добре в света и да вземаме поинформирани решения. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате и да споделите вашите мисли и коментари по темата. До следващия път!